Здравейте, приятели! Сега се пробваме храни в Дорито в град Плевен. Здравейте, приятели! Това е салата с биволско сирене. Аз не съм много фен на чушките и маслините. Така че обичам само на чушките, на едни чушки готвят, ама това не са такива. Едни чушки, дето са пълнени чушки и вътре имат такъв пълнеж. Само това обичам на чушките, нищо друго. Сега пробвам, това е биволско сирене, само това е домата. Забравих. И сега се казваме презентации. Добре, за презентация от 1 до 10 давам 9. За презентация давам 9, защото, както виждате, тези маслини са разпилели, когато са носили ястието. Това е всичко. И сега са пробваме. Добре. Направо взимам цяла домата. Това биволско сирене от 1 до 10, но давам 0. Едно, защото е много кисело, иначе сирените не са толкова кисели. А домата е обикновен, нищо не е такова, така че домата не е нещо вау, така че му давам 9. Тези неща не съм ги пробвал, защото мразя чушки, както разбрахте, мразя и маслини. Сега преминаваме към другото ястие. Другото ястие са топени сенеца. А по принцип моите сенеца са тригълни, обърках се. И затова дай напробваме. За презентация първо давам нещо вау, някаква подредена чиния. Давам и 8, нормално 8. Просто капките са разхвърляни, вижте как са разхвърляни, така нещо не е подредено, тази хапка беше така. Добре, сега опитвам. Първо така. От 1 до 10 давам 9, защото много е сухо, нещо не може да дъвче само така. Като са топени сенеца, топените сенеца по принцип трябва да се разкъсат така, приятели. Това да са пилешки хапки. По принцип, сега ми казаха, че това са по принцип пилешки хапки. Аз се поръчам. По принцип това са пилешки хапки. Приличат на пилешки хапки, ама с сенеца. Ама както видяхте, не се размиват, не знам какво нещо е лошото. Може да ме насени. От 1 до 10 давам 9. Наистина, вау! Много е вкусно. Не ми гледа, че са такова и не се разпиват, както виждате. Не мога да кашкава от рана. Канам са такова на хубаво. Последното ястие. Не последното. Много приятели са картофи с кашкавал, както виждате не са картофи. Както виждаме картофите по принцип, знаете, са тръгълни като моя пръст. Вижте, те са някакви такива. Това е вече вау за презентация. Е 9, защото този кашкавал е някакъв разхвърлен. Ми харесва, както знаете. Това е много вкусно. Картофите имат вкусно и такива умешани. Какво? Кажи оценката за картофите. Оценката за картофите, както казах, заслужават 10. Затова получават тези картофи са за сега най-добрите. Не съм казала 11 така, защото по принцип 11 ми харесва много, той има само 10. Сега пробваме спагети карбонара. И се обърка, ето е лъжицата.
Правим ето така. Ето, виждате ли, приятели? Добре, спагетите нямат забележка за сега. Защото по принцип спагетите в някои ресторанти кантоната, червените, както си спомняте, който ме е гледал, бяха едни дебели, аз не харесвам дебели, ама тези добре, за презентация беше добре, ама имаше много насърдени в това, така че давам 9. Сега пробваме. Забравих за топлото, приятели. Сега, приятели, такова пробваме спагетите. Презентацията разбрахме 9, защото кашкавала е да кара бързо. Добре, пробваме. Добре, усеща се много сметаната. Усеща се много сметаната по принцип. Така че давам 9, защото сметаната, спагетите добре са сега, добре са, не е нещо вау. И шумка след. Добре. Цялостна оценка 8. Това си. Както виждате, приятели, лимонадата не сме пробвали, забравих, съжалявам. Те забравих лимонада. Както виждате, аз съм си поръчал лимонада само с ягода, но те са добавили и лимон, така че да пробваме. Както виждате, за презентация давам не по принцип в някои ресторанти и кафенета слагат това лимона е така на чашата, ама това добре, това е ново. Сега пробваме. И както забелязвате, има и лед. Добре, давам и 9, защото... Чакай пак на пробвам. Добре. Давам и... Колебая се между 9 и 10. Ама давам и 10, по принцип, когато питах първия път, защото е така лимона, е така. И давам, в началото, когато съм такова, пина, усетих лимона, ама просто после направя ягодката много е хубаво. Така че давам, какво беше? 10. И това си... Както виждате, това са тиквички по гръцки. Аз не съм много фен на тиквички, така че така ги сгъвам. Има магнадос и такъв сос. Копър. Обърках се. Буди ме плаши, приятели. Давам и 9, защото магнадоса много се усеща и това е всичко. Чао!